Есенна резидба на рози. Извършва се с цел да се почистят изсъхналите клонки, порасли, против болести и измръзване. Да не измръзнат, да се запази от големите студове. После ще има загърляне. Ето тук има едно още цъфти. Ще я приберем. Изрязваме на височина около 10-15 см. Тук има едни разклонения с спящи пътки, които ще са за следващата година. Това, както виждате, е изсъхнало. Махнаме го, за да не се развиват болести. Тук едно, 2, 3 разклонения. Махаме. Къде ще избият, ако не измръзнат нови литорасли на пролет. Режем смело и внимателно. Сухите. Засъхнали, умрели се почистват, както при лозите. Плевелчета, ако има. И в нашите райони някой път има големи студове. Се хвърля пръст, която е изолатор от големите студове. И цяла зима розата е на топ. Няма сняг. На пролет следва отравяне. Махане на пръста. Сега е заравяне. Това е. Кога